Здравейте хора, аз съм Кракет.bg. Днеска ще започна моята синглплеер поредица. Ще я създам пред вас. Няма пипам нищо, освен името. И ще се казва Кракер Survival. Да, така ще се казва. И направо цъкаме Create New World. Ще виждате доста често епизодите на тази поредица, защото не искам да изпускате нищо от това, което просто нали, ще копая извън камера и просто тези неща, които не са интересни, ще ги правя оф камера. Овце виждаме навсякъде. Така ми ще отворя инвентара си, взема ачивмента. Ще взема малко дърво и ще убия овцете направо. Аре. Така. И да си направим меча. Аре бе, ще писава шит. Така. Къде сте бе, овце? Овцете. Така. Това е чудесно, че намерихме овце в началото да си направим легло. Играя на 8.7 версия. И за сега ще играя на нормал. Но после ще го заключим на експерт, като станем малко по-добри. Вау, колко много овце! Това означава много храна. Така. Шугаркейн. Супер шугаркейн. Това е чудесно. Вече сме се една стъпка по-близо до Enchanted Table. Сега остава само обсидиан и диаманти и книга да си направим. Не е толкова много. Така. Хоп. Паркур умения. Леле, мале, пасището на овцето. Ще убия всичките, ако не ми свърши дюрабилитито на меча. Бах си колко овце, човек. Така, сигурно за някой от вас няма да е интересно, но сега трябва да заколим всички овце. Охо, пещера ли? Супер пещера е това. Пещера, в която няма нищо, освен камък, който ще ми трябва. Си направя каменни тулове и да взема този кол, да се опече храната. 29 пържоли до сега. Супер. Чудесно. Така. Добре. 15 камък ще стигне. Мисля до някъде. Бом кирка. Кирка брадва. Пата и кирка вече. Така. Да, и няма да имам. Инвентара ми въобще не е подрен, не съм нерва. 1, 2, 3, 4. Така по-остава вече. Купа още малко камък си направя печка. Добре, вече имаме и печка. Бум. Тези пържоли ще остават на тук и аз ще взема този кол. Това ще имам и за торчове. Така. Това копая също ще го сложа вече. Леле, колко.
Малко бавно става, но всякакво такова. Добре. What the fuck. Така. Да влезем навътре. Айрон някъде по-лъсно. Няма айрон никъде. И е супер тъмното. Не знам дали в YouTube ще се виждам. Най-сетне храна. Добре. Почакам се опече, през това време овце къде сте? Там овце, може и да после, защото ще си забравите айтемите тук. Това не ми трябва, това не ми трябва. Да видя в инвентар, какво ще ми трябва. Да го подреда малко. Така, тук има така нещо интересно. Няма както гледам. Има планина, голяма планина. Взимам тази пържола и просто тръгвам. Не ми се занимава повече да ги чекам. Бум. Бум, бум. И тръгваме. Овце, умрете. Искам вашето XP. И вашата храна, и вашата вълна. Така. И тръгваме от там, където има още овце. Сървайвала на овцете е това. Има и кокошки, супер. Така. Че се чувам добре, звука на играта не е толкова силен, нали? Да, не е толкова силен, така че би трябвало да се чувам добре. Тук има кокошки. Така. Леле, тук има шугаркейн, който ще искам да взема. Добре, латафа има още овце. Нека ти овце си живеят, защото вече ми омръзна би овце. 14 шугаркейн до тук. Добре. Така, да се поразходим на там. Искам някакъв байон за дървета. Аре, не мога да скоча. Аре, стига. Омага още овце. Омага. Yes. О, yes! Равин. Охо! Охо! Айрон. Ако ми кажеш, че няма айрон. Бас не виждам айрон. Ще намерим. Стана все пак това е равин. И тук има крави, които аз искам да убия. Така и постигаме на чината. Не падай долу, не падай долу, не падай долу. Добре, взех айтемите, но XP-то падна долу. Така. Краво ела тук. Добре. Тук нещо интересно покрай тая лава няма. Явно ще влизам в равина. Няма какво друго да се прави. Така. Тук някъде нямаше ли вода, не? И така ще направя. Добре, тук има вода. Няма да рискувам, защото няма го оцела. Да, и не можах да топна във водата. Така, тая вода ще я спра. Да, ще я спра, добре ще да я спра. Ако имах с блокчета, с какво да я спра. Не, майко, колко за малко да падна. Колко за малко да падна. Торчове. Искам торчове. 8 торча, колкото толкова. Айрон, yes, ето това исках.
Така, взимам този айрон и има закирка. Това е хубаво, що има закирка. Така, тук. What the fuck? Shit. Не, скелет, лош скелет. Shit. О, фак, колко за малко. Shit. Леле, то скелет, махни се от мене. Добре, както иде. Не е дошъл, добре. Батя бе, Петро, човек, за малко му оцелил толкова разстояние. Добре. Поставям това тук, ще си опеча храната, ще взема камък, ще направя втора печка. И ще сложа айрона да ми се пече. Добре, стига толкова. Бум. Оф, не, това е. Трябва ми малко кол. Хора, мисля това да е за този епизод. Просто няма какво да се направи толкова много. Ще е експлорна равина. Ще обера айрон. И това ще е. Съжалявам, че този епизод не беше толкова дълъг, но сега нямаше какво да се прави. Просто развихме се до степен. До някаква степен. Нямам дърво, нали? Баси трова, човек, нямам дърво, латафу. Сега отивам да съберам дърво. Дано тук някъде има. И е нощ. Найс. Добре, хора, аз бях... Не, F4, бе. F5. Добре, хора, аз бях KrackerBG. Днес играх Survival. Съжалявам, че епизодът не беше много дълъг, но нямаше какво да се прави. Става нощ, което не е хубаво. Добре. Аз ще поиграм малко в камера, ще си направя легло поне. Ще събера доста дърво, ще е експлорна равина, както казах. Този скелет е още тук, fuck you. И аз бях KrackerBG, очаквайте още епизоди на Survival и чао!